Има опасност от епидемия на морбили в България. Да, не живеем в 80-те години на миналия век, а сме в 2017-та и да, очевидно е възможно, след като специалисти като доцент Атанас Мангъров предупреждават още в България сутрин преди няколко дни се заговори за това. Днес обаче продължаваме темата заедно с доктор Георги Миндов, председател на Дружеството на софийските общопрактикуващи лекари, както и с Ема Черногорска, председател на Сдружението за децата ни. Здравейте! Няма да правим характеристика на морбилито. Това е дребна шарка, за която се говореше, че до 2020 година в страни като България, като Съединените американски щати, ще бъде заличена напълно. Ето, че в Пловдив имаме случай. Притеснителен ли е той? Докторе, от вас да започне. Още не е потвърден случаят, само е вероятен. Случай е вероятно в съседна наша страна, знаете всички, в Румъния. Там са малко спорни данните. От есента има около над 3000 случая. По различни данни от различните източници, между 6 и 17 души починали. Последното е едногодишно детенце. Явно има проби в имунизационния календар там, тъй като ваксината е високо ефективна и при всички положения, ако са били вакцинирани, 86% от починалите са невакцинирани. Сега в България се надяваме всички да вземем адекватните мерки. Лекарите в Пловдив, където има съмнение заради случая в Столипиново, са задължени спешно да прегледат пациентските си листи. Това знаем ние като последна информация. Госпожо Черногорска, обаче генералният въпрос тук, който е свързан с ваксините и желанието или пък нежеланието на някои от родителите да ги правят, отново е на дневен ред. Сега в контекста на това тежко заболяване. Как мога аз да коментирам, естествено като не лекар? В контекста на това тежко заболяване на първо място излиза въпроса наистина за ефективността на ваксините. Както каза доктора, тъй като ние имаме данни за съвсем други проценти на ефективност от това, което реално се говори. Тоест данните се разминават с тези, които държавата... Точно така. Какви са те? Нека да говорим с числа. Значи аз имам данни, пак казвам, тъй като съм не лекар, съм си донесла да цитирам, данни за предишната епидемия от морбили в България, 2009-2010 година, в която данните са такива. Данните са от доклад от проучването за епидемията от морбили на Български хелзински комитет, като данните сочат това. От 2249 заболели от морбили през 2009 година, в 20% от случаите са били приложени 2 имунизации, а възрастовата група от 13 месеца до 11 години имунизираните еднократно и разболели се деца са били 52%. Тоест, данните и това, което ни казва и доцент Мангъров, аз прочетох интервюто му от вчера, че трябва да се вакцинираме, за да не се разболеем. Всъщност изобщо не е гаранция, че ако имаме вакцината, ние няма да се разболеем. Другото, което е само да... защото е важно. Ще използвам момента да попитам и доктора нещо, което дори на мен и на много други пациенти със сигурност не им е ясно. Какъв е щама, който се съдържа вътре във ваксината? Защото доцент Мангъров говори, че в Румъния в момента върлува опасен, агресивен щам. Това същия щам ли е, който е вътре във ваксината и всъщност ваксината предпазва ли ни конкретно от щама, който върлува в Румъния? Много важен въпрос, доктор Миндов. Съмнения, разбира се, винаги има в нашето общество, доколко са полезни ваксините, но нека на въпросът на госпожа Черногорска да отговорим. Не мога да отговоря на този въпрос, нямам данни. Значи факта, че което излязаха колегите от Румъния за 86% липса на вакцинално покритие в починалите, категорично говори, че ако те са били вакцинирани, това нямаше случай. Има само 5%, 6% има. 6% има от тях, които са имунизирани. Значи така говорим, че това е по-чиста статистически данни. От тук какво говорим? Има хора, които само се водят, че са вакцинирани. Има родители, които извиват ръцете на общопрактикуващите лекари да впишат ваксините, за да могат да бъдат прияти в детска градина и в учебно заведение. Знаете, че в България, според нашето законодателство, ако нямаме пълен вакцинален набор, детето не може да бъде прието нито в детска градина, нито в училище. Добре. Съответно, съответните родители принуждават лекарите да впишат кухи ваксини. Казвам го в прав текст. Казвам го в прав текст. Добре, кухите ваксини обаче могат да са живото застрашаващи за децата, нали така?
Да, родителите, това е техния избор. Как държавата не може да се справи години наред с това? Имаме една забрана. Напомня ми малко на историята с задължителното гласуване в България, само че тук цената са детски животи. Има една забрана, едно задължение, което обаче не се спазва и то не е от вчера. Какво правим? Не трябва ли вие, лекарите, и вие от неправителствения сектор да работите заедно тук? Защото държавата може би не успява. Абсолютно е така. Ние точно това се борим, да започнем да работим съвместно, заедно с лекарската общност, с Министерство на здравеопазването. За сега все още, за съжаление, не сме приети като събеседник в разговора, като партньор. Наистина е много голям проблема с изкривената статистика. Наистина данните, които има Министерство на здравеопазването, не са актуалните данни, не са верните данни наистина за имунизационното покритие. И това според нас се дължи точно на това, което и доктора каза. Но какво се случва в Европа? В Европа ваксините не са задължителни. Там няма ограничения, няма санкции, няма рестрикции за тези, които не вакцинират децата си. И тогава статистиката наистина е реална. Наистина данните за това колко процента от децата, от населението като цяло са вакцинирани, данните са реални. Ето какво чуваме от Пловдив. Никой да Вижте, манипулира. Невакцинираните, сега като се направят проверките конкретно в Пловдив, заради истерията в столичния квартал Столипиново, там невакцинираните ще бъдат имунизирани по най-бързия начин, се пише в прессъобщението, като мярка срещу разпространение на болестта. Ще има ли ефект това? По никое време на годината. Ваксините са задължителни, но не са принудителни. Тоест никой не може да ви фане, да ви закопчее с белезници и да ви вакцинира. Значи, това нещо няма как да се случи в днешно време. Факта, че там точно е пробивът, това означава, че пак в тези групи общества явно там е имало пробив в вакцинацията. Дали са били в чужбина децата, дали не са се вакцинирали, какво е станало, това ще установят регионалната инспекция по обществено здраве. Предлагам ви сега... Само още нещо да кажа. Кажете, за да до чуем... година ще имаме една тъжна годишнина от 100 години от така наречената испански грип. Това е една епидемия, която възниква точно по време, когато е нямало нито задължителни ваксини, хората са били с необременен имунологичен статус, сияли са природна храна, разхождали са се на слънце, не са били под стрес. За 25 седмици този грип взима 25 милиона жертви. Само това искам да кажа. При положение... Надявам се не го вкараме в контекста на 100 години морбили. правиме до година, значи, ако имало ваксина, и тя се изработва, защото една ваксина се изработва поне за минимум 3 до 6 месеца, ако тръгне един такъв грип, независимо как се е появил преди 100 години, говоря, 2018 година, 1918 година, извинявайте. Разбрах ви, надявам се случая с морбили това да не се случи. Ясно е, че мутирал щам говорим. Ваксините, въпреки мутацията на този вирус, са си свършили работата до голяма степен. Сега обаче с Даниела Пехливанова ще ви пренесем в една детска градина. Как ръководството й се справя с страха на родителите, как се опитва да успокояват тези, чието деца са всеки ден изложени на потенциалния риск. Нека да видим Дани. Здравейте, колеги! Намираме се в 99-та ОДЗ детска градина Брезичка, където мога да ви покажа тази папка, която държа в ръцете си. Тук са досиетата на всички около 350 деца, които са настанени в момента в детската градина. Всяко едно е имунизирано. Закона, който влезе в сила, по-скоро наредбата през 2005 година, задължава всяко едно дете да бъде вакцинирано, за да може да постъпи в детската градина. Какво се случва, ако родител откаже това да се случи? Ще говорим с директорката на детската градина, госпожа Иванка Харбалиева. Здравейте! Има ли много често случаи напоследък или откакто е влязла наредбата в сила и какво се случва наистина, ако родител откаже да вакцинира детето? Това не е наредба, която е излезна от 2005 година. Наредби за имунизация съществуват. Освен това наредба 15 от 2005 година. Да, тя е променена 2014 година. Всички деца, които тръгват на детска градина към съответната възраст, трябва да притежават необходимите
имунизации съгласно имунизационния календар. Да, но нагласите понякога в обществото напоследък на част от родителите са такива, че те отказват по различни причини да ги вакцинират. Какво правите вие, когато попаднете на такъв случай? Когато в интерес на истината имаме един единствен такъв случай, когато има разминаване в паспорта, имунизационния паспорт на децата, родителите се ориентират към Рейса и София, за да може там на място да се прецени възможно ли е детето да посещава детската градина с така поставените имунизации. Ако това е възможно, предоставят съответния документ. Казвате, че само един такъв случай сте имали на реално родител, който отказва да вакцинира детето си. А има ли случаи като цяло на запитване от страна на родителите, които изразяват притеснения, питат какво има ли проблем с другите деца, защото наистина темата в момента доста наболява? Ние нямаме такива случаи, нямаме такива запитвания. Има проблем за деца, които се връщат от чужбина и се разминават имунизационните календари на България и на съответната страна, от която пристигат. Тогава какво се прави? Тогава отново ги ориентираме към Рейзи. Те, така да се каже, легализират своите имунизации и под ръководството на Рейзи ние продължаваме своята работа. Преди години имаше ли такъв проблем сред родителите и въобще притеснения спрямо ваксините, каквито има в момента? Според мен винаги имало притеснение за имунизациите и винаги имало родители, които не са желали това да се случи. В момента Закона за предучилищно и училищно образование позволява свободна форма на обучение на децата, което се случва в детските градини и предполагам, че това ще успокои родителите. Тези от тях, които не желаят да се имунизират, биха могли да гледат децата си в така наречената свободна форма, за да не им се налага да предоставят тези документи в детските градини, в които евентуално биха желали да посещават. И за финал да ни кажете практически какво се случва, когато едно дете се вакцинира? Получава ли то някакво по-специално внимание тук от страна на медицинския персонал, да речем дни, седмица след като е вакцинирано? Това не е обект на детската градина. Вакцинацията се случва с родителя в съответното медицинско заведение. Обикновено това е грижа на родителя и детето идва при нас тогава, когато е клинично здраво и когато е преминал периода на вакцинацията. Имало ли е случай дете да има здравословен проблем и родителите да твърдят, че е заради вакцината? При нас не е имало такъв случай. Благодаря ви. Колеги, това е от нас. Ти, Даниела Пехливанова, чухте директорът на детската градина какво каза. Вие споменахте също, доктор Мингдов, че вакцинацията е задължителна в България. Кухите обаче, както ги нарекахте, създават много сериозен проблем. Тоест, хората, които изнудват личните лекари да не поставят вакцина на децата им. И нека да кажем тук, че има една заповед на министъра от 15 марта. 15 марта във връзка с епидемията от съседна Румъния, конкретно е посочено от морбили и ниското 86% непокритие на случаите, на смъртните случаи, които не са били доказано вакцинирани. Всички родители призоваваме, които са и да се обърнат към личния си лекар и те ще бъдат потърсени, ще бъдат и трябва да бъдат вакцинирани с 3 компонента морбили, паротит, рубеола вакцината. И 13-месечна и на 12 години. И всички, които, пак призовавам, които родители и не знаят, и лекари, които не знаят имунологичния статус, т.е. няма данни дали са вакцинирани или не, може да се направи една бустер доза, т.е. независимо от възрастта до 18 години, могат да заповядат в личния си лекар и да получат безплатната вакцинация. Госпожо Черногорска, какво ще се окаже, ако случаят в Столипиново наистина е морбили и ако се окаже, че децата в ромския квартал на Пловдив в голямата си част са невакцинирани, каквито са, разбира се, съмненията? Какво ще се окаже? На този въпрос може би трябва да отговорят медицинските власти, Министерството на здравеопазването. Разбираме, че има предприети действия. Основният проблем обаче си остава, че родителите наистина се страхуват. И родителите искат да има диалог. Все още продължава да се дава едностранчива информация на родителите относно ваксините, а именно само и единствено ползите от тях. Личните лекари не обръщат внимание на родителите за какво да следят те, за какви реакции след самата ваксина.
А в наредба 15 към Закона за здравето и по-конкретно Наредба приложение 10... 15, значи ви прекъсна, наредба 15 в момента е на публично обсъждане, променена и точно там този текст е вкаран. Вероятно от 1 април ще излезе в Държавен вестник, след 1 април и точно това нещо вече е вкарано, бъдете спокойни. Не, в приложение 10 и в момента фигурира. Това е приложение. Говоря, че вече тя е променена. Трябва ли личният лекар да въздейства, ако ще да го определим на сила спрямо родители, които не желаят по някакъв начин? Личният лекар изпълнява заповед и политики, здравни политики на държавата България. Ако някой не му харесва да бъде в тази политика, нека да си направи съответните постъпки. Ние изпълняваме държавна политика, а не наше желание или на някой друг. А не трябва ли държавната политика всъщност да се вземе под внимание в момента ситуацията, притесненията на родителите, да се води диалог с тях? И наистина нека да остане този въпрос отворен за щама във ваксината, дали всъщност той наистина съответства на този щам, който вървува в момента. Надявам се, че ще стане ясно през последните дни. Благодаря ви. Доктор Георги Миндов, председател на Дружеството на софийските общопрактикуващи лекари, както и Ема Черногорска, председател на Сдружението за децата ни, коментираха вероятността от епидемия на морбили тук в България, след съседна Румъния. Доктор Миндов пък каза, че на 7-8 години се проявява цикличност при появата на морбили. Държавата прави всичко възможно. Ние продължаваме да следим.